Сашо Епнер. Като дойде от Америка, ние всички, ах, този човек какъв е, той е американец, дошъл да учи кавал. Запознахме се с него, той наистина беше много хубаво момче, симпатяга, едни буйни коси имаше и него го интересуваше само кавала. И той други предмети не учеше и не влизаше в часове. I'm an unusual person in the sense that аз съм руснак, обаче съм българофил. Обичам България, обичам български език. Много ми е зле вече, няма никаква практика. But I love Bulgarian language. Представяш си, той ни учи на родолюбие, на любов към България. Американецът от руски произход Александър Илич Епнер. Той даже се подписва Александър Илиев Епнер от любов към България.